Интересно е да видим и там какви са вече реакциите. Включваме доктор Иво Ганчев, икономист, политолог и преподавател в Пекинския университет за чужди езици. Надяваме се вече и в Китай оттекнал новия размер на митата, които Тръмп налага. Здравейте! Разбира се, ние още от снощи започнахме да наблюдаваме внимателно действията на Тръмп. Тук на място се случват реакции на момента. Още от понеделник, например, китайските фабрики почти спряха да приемат поръчки от САЩ по простата причина, че не са сигурни, че от момента на приемане на поръчката до завършване на производството американските фирми ще са в състояние да закупят завършените стоки, просто защото митата могат да се вдигнат от понеделник до сряда или до петък, както и стана апропо. На място, разбира се, има най-различни реакции в самото китайско общество и от сферата на международните отношения, и от сферата на бизнеса. По принцип, китайският народ подкрепя своето правителство и неговите действия, така че има широка обществена подкрепа за ответен отговор от страна на Китай, без значение какво прави Тръмп, дали ще вдига митата, дали ще използва някакви други заплахи и лостове в преговори по-нататък. Тъй, че Китай е готов да се държи като равен с САЩ. Но не да преговаря. Въобще преговорите споменават ли се в китайското общество и дискусията? Не може по този начин агресивно да се тръгне към Китай и да се очаква, че от другата страна Китай ще се съгласи веднага на преговори. По-нататък, може би след няколко месеца, ако нещата се успокоят, може да има някаква такава вероятност. Но по принцип, техническо затруднение, надявам се. Когато се говори с китайско правителство, институции и така нататък, това не е подход, който е приемлив по никаква линия. Да, само може ли да ни кажете, когато са спрели да произвеждат и да подписват нови договори с Съединените щати, какво се случва с планирането, с предвидимостта на китайската икономика? Естествено, че става доста по-непредвидима. В момента тук наблюдаваме внимателно всички възможни сценарии, включително и сценарии, в който цялата търговия между Китай и САЩ може да спре до края на годината. Целият износ на Китай за САЩ е около 3% от брутния вътрешен продукт на Китай. Тоест в някакъв най-лош сценарий, в който не се намерят алтернативи, това е най-големият възможен удар, който може да се нанесе на Китай в рамките на, да кажем, идните месеци или година. Но имайте в предвид, че Китай ще се преориентира. Китайските фирми отдавна развиват стратегии за търсене на нови пазари, имат най-различни лостови механизми за отвръщане на щатите. На къде могат да се ориентират, ако не е към щатите? Ако щатите бъде затворена територия за търговия? Те отдавна развиват пазарите в така наречения глобален юг в Южна Азия, което са техните съседни държави. Имайте в предвид, че 60% от населението на света се намира в Азия. Тъй, че бъдещето на глобалните пазари от гледна точка на консумация не може да не е тясно свързано с Азия. Китайските отношения с Африка са също традиционно добри във времето, въпреки че към този момент е малко трудно да се търси голямо потребление там. Във времето там също ще се развие потребителски пазар от по-голям мащаб, тъй като просто има голямо население. Естествено, Китай търси в момента начини също да задълбочи малко от търговски отношения с Европа, тъй че Китай диверсифицира своята стратегия за излизане на глобалните пазари. Сега, вие правите сравнение на групите държави и митата на Тръмп, на принципа на цветовете на светофара. Какви са разликите и какво издава като политика страните от зелената, жълтата и съответно червената група? Тъй наречената система на светофара, за която говоря, е част от геополитическата визия на Тръмп, в която държавите от зелената зона са тези, които се намират в западното полукълбо, както и тясни съюзници на САЩ, които икономически са, директно казано, вързани с САЩ и неговия пазар. От гледна точка на политика на отбраната, просто ще бъдат задължени да приемат условия, които се налагат от щатите в замяна на услуги на отбраната. Това са държави от Южна Америка, например. В визията на Тръмп Гренландия, Великобритания, например. Те изначално в списъка с митата всъщност бяха изписани с около 10% всички от тях. И то беше индикация за намеренията на Тръмп. Апропо и Марко Рубио е испаноговорящ
испаноговорящ държавен служител, който дава редовно пресконференции с висшестоящи служители държавни от Южна Америка. Тъй, че намеренията на Тръмп там са ясни. Държавите от жълтата зона са тези, които по някакъв начин може и да отговорят на Тръмп, но не много остро, може да влязат в преговори, които да не са съвсем успешни. В момента начинът, по който Европейския съюз се държи, в момента се насочваме на там. И това е, както и да го погледнем, притеснително. Дали за хора, които биха имали намерение да търгуват по-тясно с Запада или с Изтока, и в двата случая е притеснително. Просто защото жълтата зона е една сравнително несигурна зона, която ще създаде главоболия за бизнеса, тъй като бизнесът обича сигурност. Червената зона са държави като Китай, които биха влезли в остри противоречия с САЩ. Ако тази система на светофара влезе в действие, това означава, че просто Америка ще задълбочи влиянието си в конкретни географски региони, които ще се вържат по-дълбоко с САЩ и ще се отдалечи от други географски региони, които просто ще се изолират по някакъв начин. И тъй като споменахте Европа като потърпевш от цялото нещо, Любомир Дацов също изразява такава теза. Какви очаквате да бъдат взаимоотношенията между Китай и Европейския съюз и в частност, примерно, България? Има ли добър търговски стокообмен с Китай, който може да замести, примерно, част от стоките от Америка? Европа изначално в отношенията с Китай показва една несигурност. Това всъщност се намира, може да се види в официалната риторика на Европа, където Китай хем е партньор, хем е държава, с която сме в някаква форма на конкуренция и стратегическо състезание за влияние в света. Тъй, че от тая гледна точка отношенията между Китай и Европа, дори да се подобрят до някаква степен, те няма как да се сближат съвсем. По простата причина, че позицията на Европа не е еднозначна спрямо Китай. И Китай не може да поеме такъв риск, тъй като не знае на къде може да се обърне европейското виждане. България в тази ситуация, тъй като света като цяло се променя към нещо, което аз наричам двуполюсен свят с многополюсни характеристики, в който е фундаментално различен от еднополюсния свят, който беше реално доминантен от края на Студената война до към 2008, грубо казано. И в този нов свят България би направила добре да дефинира своите национални интереси, около които може да се изгради широк обществен консенсус, без значение дали става въпрос за земеделие и насочване към европейските пазари или индустриализация, дали става въпрос за енергетика и строене на инфраструктура, за да може да имаме по-широка регионална роля, или за някаква друга роля от тип дипломатически лидер на Балканите, което може да се развие като стратегия по принцип. Такива неща в България за сега не виждам да се развиват и това ме притеснява доста, тъй като в тази ситуация ние, примерно, за Китай изнасяме реално голяма част суровинни продукти. Преди изнасяхме в големи количества катодна мед. Тук нашето търговско представителство е сравнително малко. Ние нямаме стратегически развити сектори, с които може да навлезем бързо на китайския пазар, а в интерес на истината това не се и разработва много активно от нашите правителства, поредни доста в София. И това е нещо, което ме притеснява и се надявам да се работи в тази насока не само към Китай и към други развиващи се пазари, включително Индия, включително Африка и включително да дефинираме каква е нашата роля в общия европейски пазар. Благодарим ви за този анализ и за първите реакции от Пекин. Разбрахме, че вече има такива. И сега Европа адекватно ли отговаря според вас, господин Дацов? Преди малко прегледахме на първо време какво предлагаме като ответен отговор. Нека да кажа, че първо, че съм абсолютно мненията ни сигурно на 90 няколко процента съвпадат с това, което господина каза като анализ. Ние всъщност имаме проблем, защото нямаме експозиция към Китай. Значи 60%, както той каза, в Азия са потребителите и то потребителите на бъдещето с най-големи растеж, а нашата икономика все пак е нормално да бъде ориентирана към Европа и всички останали, но към Азия ние имаме относително малка експозиция. Т.е. това е предизвикателство на политиката, на преструктуриране на бизнеса в тази посока.